Спри за миг. Тази петък, 12 септември, се решава съдбата на мъжа, за когото току-що си помисли. Душата му се стреми към теб, той вижда вашето бъдеще, вашето семейство. Но между вас стои тъмна преграда. За да видя скритото ми е нужна твоята енергия. Натисни сърцето, за да заблести, скръсти пръсти и слушай. Сега ще разкрия причината за неговото мълчание. Виждам до него жена, енергиен вампир. Тя го държи не с любов, а с страх и манипулации. Картите показват изнудване, дългови задължения и тъмно магическо въздействие, което сковава волята му. Интуитивно усещаше тази мръсотия, нали? Ако разбираш за кого става дума, натисни плюса вдясно и напиши в коментарите думата «разрив», за да му помогнеш да скъса тези окови. Въпреки това, любовта му към тебе е единственият светъл лъч, който му дава сили да се бори. Той събира волята си, за да се освободи от този плен. Вселената е на ваша страна, защото сте сродни души. Трябва да му помогнеш. Веднага натисни «Сподели», отвори WhatsApp и на втория контакт в списъка изпрати емоджи щит. С това действие ще му поставиш енергийна защита. И още този петък, 12 септември, той ще намери начин да се свърже с теб. Ще има новини, които ще променят всичко. Сега, когато ритуалът е почти завършен, си готова за главното. За да научиш името му и да получиш най-мощната защитна молитва, която ще ускори освобождението му, трябва да направиш последната стъпка. Вселената очаква твоето искрено действие. Посети линка в профила ми. Това не е просто реална помощ, това е твоят магически удар, който ще разруши неговия затвор. Помогни му да се върне при теб.